всички и добре дошли на събитието, което е организирано във връзка с юбилейната 60-та учебна година и възстановяването на училищната библиотека, както и създаването на клуба по съвременна българска литература Емилиан Станев в професионална гимназия по електроника Александър Степанович Попов, град Велико Търново. Наш специален гост е Румяна Янкова, която ще представи двете си книги с поезия и проза, озаглавени "Душа на кръстопът" и "Една торба с надежди и любов" или "Имам да те обичам още". Тя е родена през 1960 година в град Добрич. Завършила е езикова гимназия Гео Милев в град Добрич, а след това и Великотърновския университет с немска и българска филология. Работи като преподавател по немски език повече от 40 години. Позната е на лингвистите с учебници и учебни помагала по немски език, които издава. Какво представляват двете й книги? Първата й книга е озаглавена "Душа на кръстопът" и е издадена през 2019 година. Това е един естетически сборник, който включва стихотворения, разкази, есета, преводи, както и няколко произведения на немски език. Интересното при нея е, че тя твори още от ученическите си години, но тези първи литературни опити не са запазени. Тя черпи вдъхновение от любовта, също скъпи и близки на сърцето хора, но и страшно много от природата, от морето и от планината. Така че в поезията и в прозата на Румяна Янкова ще срещнете топлота, любов, болка, но и надежда за щастие. Втората й книга е озаглавена "Една торба с надежди и любов" или "Имам да те обичам още" като подзаглавие и е издадена през 2022 година. Отново е сборник с лирика и проза. Тя е вълнуваща, красива и извисяваща притча в традициите на Дора Габе и на Йордан Йовков, на Димитър Талев и на Димитър Димов. Голямата тема в общия текст е темата за любовта, която е драматична, съдбовна и закъсняла, но в същото време и топла, сърдечна и светла, чужда на грубостта и насилието. Магията е в откровенността на споделеното, на пристрастността към преживяванията и съдбата на героите. И сега тук ще открехна една малка тайна, че и предстои издаването на третата й книга, която ще бъде изцяло с лирика и ще носи заглавието "Ако днес няма утре". Здравейте, благодаря ви за поканата, която чрез господин Сивков получих за вашето училище. Благодаря на ръководството, благодаря на Габи, която се активира с тази инициатива и помогна много. Изключително ми е приятно да бъда в този град, където преди години съм завършила университета и винаги, когато представям моите книги, се вълнувам. Вълнувам се по различен начин, защото публиката е различна. Днес ще ви прочета някои свои работи, съм избрала по-кратки. От първата книга ще ви прочета един кратък разказ "От душа на кръстопът", който се казва "Облачна любов". Един от дните, когато нито небето е равно като тепсия, нито морето е спокойно и мирно. Не знам дали ви е оставало време да наблюдавате причудливите форми на облаците тогава, когато и не са спокойни. Уж времето е прекрасно, но много променливо. Лежа се на моя любим плаж в Шабла. Тишината е обезпокоявана единствено от плясъка на вълните или от рядко преминаващи плажуващи. Обичам полупразните ивици, където наистина си прочистваш главата от тежки мисли, проблеми и съзерцаваш само причудливите творения. Днес е ден на облаците. Небето се е разделило на две, като че ще воюват известните фамилии на Капулети и Монтеки. Помежду им пърхат нежните фигури на Ромео и Жулиета, като все искат да се достигнат и слеят, но никак си не успяват, защото всеки момент някой им дава съвети от двете страни и ги укорява за грешните им стъпки. Встрани от тях
Като върли защитници по-малки рехави облачета, подпират младите влюбени и им подвикват: обичайте се, бягайте напред и нагоре. Заобиколени от двете страни на властните и разярени семейства се добавят нови и нови облаци, като всеки от тях се разпределя по убеждение и симпатия. Фамилното присъствие расте и посивява, придобива все по-уловни багри и никак не му пука за безгрижието и любовта на младите. Всяка фамилия се смята за по-силна, по-справедлива и толкова властна, че е решила да се разпростре по цялата небесна шир. В покрайнините им се наслагват все по-нови и по-малки, но причудливи пухисти бели създания, верни и истински. Те не се поколебават да подкрепят младата двойка и с все сила им подават ръце, блъскат с телата си по малкото врагове и се движат на тумби, за да бъдат още по-могъщи и силни. Ромео и Жулиета забелязват тези истински знаци и се опитват всеки един от тях да грабне от силата и хармонията им, като ги залепят до себе си и стават все по-бели, по-големи и по-непобедими. Слънцето се бори с огромното присъствие на възрастните и небесната жир и все сила се опитва да ги прониже, да излезе на бял свят и дари добрите с топлината си, с меките си лъчи, стопляйки сърцата на всички твари, които искат да обичат и да даряват любов. Под него морето се опитва също в съзвучие да укроти бесния нрав на вълните, да ги сдобри една с друга и да ги заговори тихо и всеотдайно. То започва с историята на враждуващите семейства, за да им покаже безсмислието от всякакви войни. В този момент на повърхността на водата се показват две подскачащи малки делфинчета, които искат също да им засвидетелстват любовта си, като им кажат: и ние се обичаме, но нашите родители не се мразят и не воюват. Природата дава своите примери за преданост и обич, непрекъснато изпреварва хората със своето безкрайно остроумие и неподправеност. Изведнъж мрачното небе се отвори на две, направи път на слънцето и младите, като че ли е послушало съвета на делфините и най-сетне е взело разумното решение за всеки. Белите пухкави облачета са наделели в безвремието, а морската шир е обагрена в други цветове. Само една самотна лодка с рибари настойчиво пори водите й, а техните мисли послания достигат изпратени с вятъра по вълните до нас. Всеки трябва да построи най-малко един мост в живота си. Един емоционален мост, който да свързва духовно двама човека и да ги изгаря душевно. Втората ми книга се казва, както каза господин Сивков, Една торба с надежда и любов, и има странното второ подзаглавие Имам да обичам още. Понеже при създаването на книга най-трудно за авторите обичайно е да се спрат на най-доброто заглавие. За втората си книга имах предложение от около 40 заглавия и накрая стана 41-то. Така, това се казва Любов от птичи поглед. Обичам да летя в преки и преносен смисъл. Днес е ден за полети, летежи и мечтания. Всеки път, когато летя със самолет, съчетавам двата полета – на самолета и на хората. Чувството е уникално, защото си нависоко, горе, почти при дядо Господ, както казваше едно време баба ми Петра, обяснявайки ми като малка защо птиците, които отиват на юг, не падат от небето. Всички самолети и екипажи са красиви за завиждане, макар много от тях да не забелязват природните красоти и изящества. В пълен контраст на предстоящите ми преживявания, трепети и вълнения са винаги пътниците на няколко редовни линии от Германия. Меминген София, Меминген Варна, а сега е Меминген Пловдив. Това са така наречените от всички гастарбайтерски самолети. Рядко ще видиш жив немец там, повечето са българи и най-вече са от малцинствата. Някои от тях са с завиден немски, други след 20 години знаят само 20 изречения, но съм забелязала, че точно тези 20 изречения в повечето случаи им вършат прекрасна работа и разрешават всякакви проблеми. Те хората казват, колкото повече знаеш един чуж език,
толкова по-несигурен ставаш. Но пък отговорен. Народ, безкрайно много народ на летището, кой с маски, кой без маски, обичайните ритуали, чакане, чекиране, преглед на багажи, паспорти. Вече сме долу и чакаме автобус да ни извози до самолета. Последни напъни с куфари и после полетите от всякакви вълнения започват. Дай Боже тишина и спокойствие, за да може човек да се потопи в небесните вълшебства. В автобуса сме натъпкани като сардели на рибен щанд. Започваме стъпка 2. Аромати, миризми и рев на бебета. До мен се качват 3 мастити ромки. Рано сутринта извезени като за френски моден подиум. Всяка една с по 3 тона мейкъп, слоеве от светли пудри, изписани гайтани вежди, клепащи мигли на барбита, тежки арабски парфюми и много сенджери злато. Започва се, си казвам аз, и негативните ми сетива надигат вой. Първата, най-едра и доста достолепна, играеща роля на мама Сан, говори на високи децибели по телефона си. Жената е явно обясна по някакъв въпрос. Ромео, ти чуваш ли, бе, какво ти казвам? Ти го купи този шай с ужасен билет. Плати ли му багажа? Ромео отвръща нещо неясно, тъмнокоската се набира още повече, под тъс влича умело част от грима и започват да потичат вадички грим. Тя продължава запалена монолога си. Абе, Ромео, тука ми е куфара. И дамската ми чанта е тук. Ето, казвам ти ги, показвам ти ги. Нали парите са вътре? То в багажа ми има само пари. Съкровище. Значи си ми купил билет без багаж. И как искаш да принеса спечеленото? В този момент всичките ми подозрения се покриха с истината. Нашите труженички са заработили яко и се прибират, а Ромео е сутеньорът им явно. Брех, викам си, гледай го този съвременния Ромео. С 3 жулети и не искам да си помисля колко още ръководи от България. Сега ма слушай, Ромео, вика тя и пита другите две. Ма ние имаме ли чекиран багаж или не? Другите цъкат и почват да се гледат телефоните. Втората надига глас. Ами къде го пише това, бе, бейби? Къде го пише? Третата се намесва и тя компетентно. То стъпи Ромео, да знаете, още не е чекирал. Бе към митническата проверка. Ти за паспорта забрави. Минахме ние, ама колко евро платихме? 1 торба. Добре, ще ги вземем пак от то стъпия Ромео. Той явно нищо не разбира от багажи. Я виж на кои места сме, бейби, че ще слизаме. Боже, 3 билета купил на различни места. Уникално е просто с нашия Ромео. Да знаете, отвръща третата. Сега няма да можем да си говорим по време на полета. Поне ще се наспим супер, съм изморена от работа през последните нощи. Ама супер беше там, нали? Слушам без да искам, чувам редовните им глупости и си мисля. Боже, дано мястото им да не е нито едно на тях до мен. Влизам и установявам, че съм на първа седялка до пилотите, широко място за нозете и до люка. Усмихвам се щастливо на себе си, на безоблачното небе и седя на щрек, дали някой от 3 проститутки няма да се плацира до мен. За мое огромно щастие се запътиха в края на самолета и повече не ги видях. Настаних се удобно и се подготвих за небесните прелести. Но в този момент разбрах, че зад мен седят много възрастен мъж и младеж, които оживено и на високи децибели водят разговор на английски. Всичко това е нормално, ако все пак не си в превозно средство, където са се качили поне 120 човека. 2 часа и половина тази двойка не млъкна. Как им се говори на тези хора толкова рано? Питам се аз. Но тук-там сванах от разговора им, че и двамата са сингали и явно отдавна не са се произнасяли словесни звуци. Винаги в такива моменти се сещам за великолепното стихотворение на Дамян Дамянов приказка. Самичък съм, а тъй ми се говори. Устата ми се лепна да мълча. Не млъкнаха през целия полет, то беше викани спорове. Никой от тях нито за миг не се загледа към небето, залисани в глупавите човешки суетни. Така ми пречеше да се вглъбя изцяло в небесната шир, да зарея поглед в искреността и да полетя. Точно сега се сетих за Дедал и за восъчните му криле, как поисках дори за малко да бъда на мястото на Икар, да даже и да загина, но поне щях да се насладя отблизо на неземните красоти на облаците. Тези
тупухкави като бели кадели, примамливи същества, то едри и огромни като бръскащи се лавини. Заснемах със сълзи на очи и с благодарност пред чудливите им форми и благодарих на деня, на благоволението на слънцето, да ми направи този безценен дар. Любов във въздуха, любов от птичи поглед, любов на всякакви птици, насекоми, които ни показват своята безусловна обич, взаимност и стремеж към висини, мечти и вяра. Бавното безвремие на небесната шир, свободата на всеки и на всичко, което умее да лети, да се извисява, да се приема в обятията си и да се обича. Вричане. Мъжете с главно М не се страхуват да обичат. Мъжете, силни, слаби, даже някога се вричат. За тях любов е всичко, от усмивка до полуда, докосване, милувка, нежност, дори да се заблуда. Закачката, сълзата, прошката не са им чужди. Подарък ежедневен им е без принуда. Страха стопяват, болката изтриват и нови пътища за двама те откриват. Жената им прощава всичко, по-детски, по-човешки като майка. Страдание отнема, егото целува, самотността превръща в бреме. Мъжете, силни и страхливи, целуват и на сън, и някога наяве. С очи, с устни, с ръце, докосват страстно женското сърце. Жените и мъжете знаят как да се обричат. За тях страданието вече е любов, а болката в обич се превръща. Мъжете с главно М, жените се вричат. Проверка. На шиш ме бърже този живот. Опъва ми и нерви и емоции. На клада се опитва да постави. На огън да ме изгори, на пепел сива да взреви. Не давам се, не е уместно, нито заради душата чиста, нито заради безброй предателства. Опитва се отново някой да ме изпепели, но няма как да стане. Прекалено много ми е опита. От гробищата до живота обичта ми е молитва. Все някой ще я чуе, няма да подмине, торбата ми с надежди да повдигне и отвори. Не искам да разбирам хората, които ежедневно ни творят и мръсотии, греховни, сътворяват само ужасии, продават си телата за стотинки, даряват си душите срещу дреболии и никак си не се замислят за това, как всичко връща се на тази земя. За жалост, не само и на тях горките, но и на невинните, децата и роднините. Давам думата на нашето ръководство. Благодаря ви много за търпението, за вниманието. Искаме да благодарим на госпожа Янкова и да ви посилаем бъдещи творчески успехи и до нови срещи. Благодаря ви много. Благодаря ви.